Аз съм Илан Величков, на 16 години и се занимавам професионално с тенисна маса от 9 годишен. Запалих се покрай брат ми, който се занимава с снукър и в неговата зала имаше няколко маси. Оттам полека-лека с него, покрай треньори и почнаха да се получават нещата. Видях някакъв потенциал в себе си и сега съм тук. Тениса на маса изисква много бързина, много реакция, голяма ловкост и цялостна координация, за да изпълняваш всичките движения, което много ме впечатли още от първия път и с това ме заинтригува. Първите титли дойдоха на републиканските първенства в България, където още в първите си участия бяха до 10 години, стигнах четвъртфинали и там видях потенциал в себе си, където след 2 години станах за първи път шампион на България до 15, след това още 2 години последователно, общо 3 пъти съм шампион на България до 15 години и веднъж съм шампион на България до 19 години в всички дисциплини, двойки, смесени двойки, индивидуално. На международната сцена имам 2 бронза на европейско първенство, на двойки и на смесени двойки, 5-то място на индивидуално, на световното първенство за 2022 година до 15 години също 5-то място на индивидуално, 5-то място на двойки. Мотивираме това, че ми харесва победата, харесва ми начина, по който се чувствам след това. Харесва ми да тренирам, това също ме мотивира. И това, което според мен е най-важното, е, че го правя за себе си. Не го правя, за да се показвам на хората или така да се изража, да се фукам със собствените си успехи, а го правя за себе си, за да се чувствам аз добре. В училище, за моя радост, срещам голяма подкрепа в лицето на госпожа Майя Гешева, директорката и всички останали учители, които са с мен всеки ден и проявяват разбиране в моите отсъствия и не ми правят проблеми. Успеха ми се върти около 5, но се старая колкото мога да изпълнявам всички задания. Когато загубя, това може би ми е едно от качествата, които аз най-много си харесвам, че не се влияе толкова много от загубата. За кратко време след това вече съм я преживял и съм готов да се концентрирам за следващите си мачове, състезания, тренировки и така нататък. Ако си направил всичко, каквото можеш и си загубил, няма за какво да те е яд. Това е което ме кара да не ме е яд след загубата. Ако не съм успял да дам всичко от себе си, тогава ще ми държи повече време тази загуба. Когато съм на училище, независимо от това дали съм сутрин или след обед, тренирам по веднъж 2 часа и нещо и се опитвам 2-3 пъти в седмицата да тренирам кондиционна подготовка. Ходя при доцент Ивайло Лазаров, с който работим от няколко години и също виждам много добри резултати. Пък като пътувам по лагери в Германия, Белгия, там тренирам дворазово сутрин и след обед. Семейството е всичко. За мен това са хората, които те подкрепят, които са винаги до тебе, независимо от това дали си загубил или спечелил. Така че без едно силно семейство, което да те подкрепя, няма как да успееш, защото те правят този, който си. Спорт е много важен и смятам, че с моят личен пример мога по този начин да ги накарам и тях да станат. Бих им казал, че трябва да се опитат да намерят спорт, който им харесва, защото физическата активност е много важна в днешно време, където всичко е в технологии. Веднъж като се пристрастиш към тях, е много трудно да се откажеш и да започнеш спорт, но веднъж намериш ли своето, просто животът ти ще се промени към по-хубаво.